безкомисионна и готов за нанасене още днес. Gold Dream Home ви предлага двустаен апартамент в ЖК Лазур, 75 квадрата с южно изложение и отлична локация. Жилището е разположено на втори етаж в тухлена сграда и включва просторна дневна, отделна кухненска част, спалня с допълнително легло, уютна южна тераса, антре и баня с тоалетна. Апартаментът е напълно обзаведен и оборудван. 2 телевизора, климатици във всяка стая и всичко необходимо за комфортен престой. В цената са включени интернет и телевизия. Намира се в тиха и удобна част на Лазур, в близост до магазини, транспорт, училища и институции. Само на минути от хотел Космос и хотел Аква. Без комисионна от наемателя, огледи по всяко време. Свържи се с нас и добави този имот преди да бъде отдаден.